Нека играем с Go. И ще ви покажа. В момента съм с сестра ми за това. Хоп. Мисля, че това е достатъчно. Добре. Не. Това на което съм тогава. Леле. Къде си? Има ли Херобрайн? Херобрайн, нали? Ужас, сам си мича. Не. Това на което бъдете? Тогава. Добре. Добре. Ха-ха. Това бе. Гати. Добре. По-тихо, Асинка. Се става. Добре. Коя пушка? Добре. Така ще изведа малко. Ти искаш ли с нас малко да се ходиш, а? Така, днеска таблета е супер ограничена. Донесе въобще не съм доволна. Виждаш ли като говоря вчера, че ще се провалиш и че такова? Днеска, нали те помолих да внимаваш и да си се съсредоточиш? Да. Как може на двете неща да се оплеснеш? Може ли айде на това за зайка и за колата не си се сетил, нали? Не си го написал. А на другото, като е било на дъската, може ли да не го видиш? Не, просто трябваше да почваш таман да почва част по английски. И какво като иди си бързо да препишеш, толкова си бързо, че буквите накрая си ги оплескал. Защо така? Това е разсеяно от мама. А иначе по четене как ми Гладко, но гелито нещо се разплакаме. Как може? Глад толкова лошо да се справи, не мога повярвам. Какво се справила лошо така? Ма ти не ми говори всеки път за Глад, аз искам за тебе да ми говори. Справила се, Глад е лошо, а ти път си се справил блестящо. Аз не знам. Ти ще на мокра, там е мокро, мама. Днеска госпожата толкова път е лошо да се държи тая Глая. Така ли? Да. Какво госпожата се ядоса? Толкова път е лошо да се държи. Отива на каза до врата. Там има една кутия за изгубени вещи. Отива да рови там. Ела, и госпожата се ядоса. Как да не се ядоса? Това също е. Искам пак да бутам. Къде съм включен? На бутам? Чакайте малко, защо съм сам. Добре. Да пробваме. Ехо. Хело? Хайде, че това кръсно само да предигам. Ела да видя какво ще обувам сега. Къде ти грейката? Тя е там, чакай да ми не там, ама... Не бе! Аз мога да се гледам. Кой ще да се находи? Аз ела тук да се обувам. Ела да ти обувам. Добре. Ама си не мога да се занимавам, да си се мола.
Goodbye. Yeah. Ела тук да не те гона непрекъснато. Може да пробваме. Много ми е да ходи да те гона. Няма не. Айде, аз те ела. Добре, нищо съм тук. Ела тук да те гледам. Не. Кога баш ти гледам, ти прави. Чао. Де? Къде видите, мамо? Такая. Добре, мисля това да каквото днес предполагам.